Добро утро, прекрасни! Знаете ли, често се втурваме в ежедневието с мисълта, че за да постигнем нещо голямо, трябва да правим жертви, да тичаме без почивка и да отмятаме десетки задачи още преди обяд. Но истината, до която сама стигнах и която искам да споделя с вас днес, е съвсем различна. Истинската магия и истинската сила не се раждат в бързане. Те се раждат в тишината на сутринта, в онези първи 2 часа, преди светът да е предявил претенции към времето ти. Всички говорим за големи цели, за успехи и за промени, но се замислете, на какво се крепи нашата вътрешна устойчивост? В трудни дни най-големите събития ли? Не. Тя се гради от малките тихи жестове, които правим към самите себе си всеки Божий ден. Онези 5 минути тишина с чаша топло кафе в ръка, в които не мислиш за нищо друго, освен за аромата му. Начинът, който се погледнеш в огледалото сутрин и си кажеш: днес ще дам най-доброто от себе си, но няма да се насилвам. Изборът да не хванеш телефона веднага, щом отвориш очи, а да подариш тези 5 минути на собственото си дишане и присъствие. Тези малки действия изпращат тихо, но категорично съобщение към подсъзнанието ти. Аз съм важна. Моето спокойствие има значение. Когато ти си пълна отвътре, има какво да дадеш и на света навън. Искам утре сутрин да направиш един малък експеримент за самата себе си. Обещай си 3 неща. Първите 20 минути са само за теб. Без новини, без социални мрежи, без имейли и така натам. Само ти, тишината и твоето начало. Направи си малък ритуал. Приготви си сутрешната напитка с удоволствие. Сякаш посрещаш най-скъпия си гост. А този гост всъщност си ти. Вместо списък с хиляди задачи, изпиши само една дума в телефона си или в бележник. Една дума, която да те води през деня. Може да е спокойствие, увереност, търпение или любов. Виж как само тази една дума ще промени фокуса ти, когато настане хаосът през деня. Помнете, мили момичета, не е нужно да преобръщате света днес. Нужно е само да се отнесете с малко повече мекота и грижа към себе си в самото начало. Тази инвестиция в първите чаши кафе и малките сутрешни жестове се отплаща през целия ден с вътрешен мир, който никой не може да ви отнеме. Обичайте се днес. Направете малкия жест за себе си. Пожелавам ви невероятно вдъхновяващ и усмихнат ден. Чао от мен!